Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което заедно с вас ще тестваме китайски четки. Това е видео, което ви бях обещала. Показах ви тези четки в видеото с нови придобивки. Ако не сте го гледали, ще го оставя долу в описанието. Тези четки са от ReBG и аз имам два комплекта. Всеки комплект е на стойност от около 30 лева, 28-29. Сега малко ще ги извадя, за да ги покажа така малко по-обстойно, да ги разгледаме, защото и аз между другото не си спомням какви са точно четките. В сайта ReBG имаше наистина огромно разнообразие от четки. Имаше комплекти, които са някъде тук, между другото ще се опитам да прекача още едно видео, за да погледнете и вие. Имаше комплекти, които са малко по-големи, примерно с 20 четки на цена от около 20-30 лева, но не защото съм предубедена или поне мъничко избрах да си взема комплектите, които са с по-малко четки на една малко по-висока цена. Не знам, четките наистина изглеждат много качествени. Аз ги изкарах, нека първо да ви покажа кълъвчето. Много качествено изглежда и кълъвчето, страшно много ми хареса, просто идеално. Вътре откриваме ето тези четки, които са с мрежичка, предпазите очи с нейлонче. Имаме 2, 4, 6, 7 четки, като 4 четки имаме за лице, поне аз бих ги използвала за лице, и имаме 3 четки за очи в първия комплект. Тези четки според мен не са достатъчни за цялостен грим или по-точно нямаме подходяща четка за преливане. Точно за това избрах и другия комплект. Секунда. Както видяхте, първият комплект четките са в много красиво бебешко розово. От изкуствен косъм са четките, а втория комплект четките са в красиво ментово зелено. Много харесвам този цвят. Не мога да си изкривя душата. Миналия ден тествах тази, но как се е представила тя, ще разберете по-нататък във видеото. Просто не ми се снимаше видео, а аз обожавам четки за преливане. Сред всички четки, които съществуват, това са единствените, за които, така да кажем, не ми се свиди да давам пари. Имам четки на Zoeva и Morphe, от които съм много доволна. Справят се чудесно. Крие голяма разлика от четките, които аз имах тогава. Бяха на Makeup Revolution. Да, мисля, че имах четки за преливане на Makeup Revolution и наистина разликата между тези на Makeup Revolution и тези на Zoeva и Morphe просто беше огромна. Тези на Zoeva и Morphe преливаха сенките ми много по-добре, докато четките на Makeup Revolution правиха сенките да изглеждат като на петна. Днес няма да правя някакъв сложен грим, ще сложа малко сенки, коректор, пудра и така всичко необходимо за един цялостен грим. Вече имам нанесен фондютен, просто не мисля, че имам четка, която е подходяща за фондютен, и за коректор не мисля, че има, но ще видим, ще скълъпим по някакъв начин нещата. Нека да започваме с грима. Първото нещо, с което ще започна, е коректор. Сложих си четките тук, за да ми е по-удобно. Искам, между другото, да кажа нещо. Аз съм си Мара Подробната, но аз не съм гримьор, така че ще използвам четките така, както на мен ми е удобно, а не така, както най-вероятно са по предназначение. Слагам си от коректора на Maybelline ето тук. Много хубав коректор, между другото. Сега ще го разнеса с ето тази четка. Мисля, че ще се получи най-добре. Нека да видим какво ще се получи. Преливането нещо ми е доста сложно. Имам чувство, че целият продукт, целият коректор е погълнат от тази четка. Вижте вече как изглежда. Не знам. И ето тук около носа, не знам дали се вижда, но всичко е на линии. Някакси имам чувство, че и фондютенът ми изтри. Предпочитам да разнасям коректора си с гъба, а не с четка, честно казано. Сега ще видим какво ще направим по въпроса. Ами да, със сигурност тази четка не ми хареса. Не ми хареса как се получи лицето ми, как разнесох коректора. Сега ще си вземем ето тази пухкава четка, която е изключително мека, от другия комплект, и ще нанесем с нея пудра, за да запечатаме коректора и като цяло да не лъска лицето ми, да не блести прекалено много. Слагам си от пудрата, от палитрата на Urban Decay с нея. И да видим. Браво на тази четка, харесва ми като цяло, много добре разнесе пудрата, доста е голяма, доста е пухкава, със сигурност одобрявам това, което
Това, което забелязваме е, да, че почти всички четки се въртат и не са залепени много добре. Имайте го в предвид това нещо. Друга четка, която аз бих използвала за запечатване на коректора под очите е ето тази, но аз вече го запечатах с голямата, така че ще пропусна тази стъпка. Сега, коя четка да си избера за контуриране на лицето? Може би тази е доста подходяща. Както ви споменах вече, напоследък предпочитам да използвам ето такива по-пухкави, защото се получава по-естествено. Но ще използвам тази четка за контуриране и да видим какво ще се получи. Това, което забелязвам до тук е, че четките от розовия комплект изглеждат по-качествени, но за сега сме 1 на 0. Нека да видим тази как ще се представи. Тази четка не е толкова лоша, но с нея не може да прелеете много добре това, което сте направили и седи доста силно през деня. Затова сега ще си взема ето тази пухкава четка от същия комплект и просто ще прелея. Тази четка е доста добре. Доста добре се усеща. Тази четка е друго нещо. Много добре преля продукта и се получи доста естествено, доста красиво. Не знам коя четка да използвам за руж и въобще не знам дали да слагам руж. Хайде ще сложа сега, ще го взема и ще се върна обратно при вас. Ружа, който ще използвам е ружа на Flormar, който преоткрих. Просто много ми харесва, особено сега вече, когато времето е малко по-топло. Ще го нанеса с пухкавата четка, с която нанесох пудрата. Това, което обичам да правя с този руж е да си взимам съвсем малко продукт, да изтупвам, защото наистина е доста блестящ и да не се получи прекалено неестествено. Взимам малко от продукта, изтупвам и нанасям. Този руж дава една такава свежест на лицето. Много ми харесва. Просто за топлите дни ще е уникален. За сега се движим доста добре. Лицето ми изглежда чудесно. Време е за хайлайтер. Използвам хайлайтер отново от палитрата на Urban Decay и ще го нанеса с ето тази четка, която според мен е доста подходяща за хайлайтер. Може би и за коректор. Не знам. Аз ще нанеса хайлайтер с тази четка, отново от розовия комплект. Взе доста продукт от палитрата и ще изтупам мъничко, за да не прекаляваме все пак. Сега с ето тази четка от зеления комплект ще си взема от пудрата, която е на марката Vivian Sport и ще си дооформя малко веждите, да видим какво ще се получи. Четката за вежди отново ми хареса и за сега зеления комплект е доста по-добър според мен. Има много по-голям избор на четки, отколкото в розовия. Някакси четките са доста по-добри, по-пухкави, по-лесно се нанасят продуктите с тях. Преминаваме към очите, най-интересната част и отново ще заложа на зеления комплект, просто защото имаме доста по-голям избор. Това остава като четки от розовия комплект. Не мисля да посягам към тях. Ще използвам ето тази пухкава четка, за да нанеса сенки в сгъвката над нея да прелея. Ще използвам ето тази четка, за да нанеса цвят в сгъвката на окото. И какво друго да използвам? Ще използвам тази четка, за да нанеса цвят отдолу на окото. Не знам дали е подходящо, но аз така ще направя. Палитрата, която днес ще използвам, е палитрата на NYX, която милата е много съсипана, но аз много я харесвам. Взимаме си най-пухкавата четка и ще използвам ето този цвят тук. Въпреки че е блестящ, според мен се получава много красиво. Сега ще ви покажа по какъв начин обичам да си правя грима последно време. Ето тук нанасям от този цвят. По този начин изглежда гримът ми последно време. Много ми харесва как се получава, но все пак за видеото ще си сложа и от ето този цвят, малко по-тъмния, като него ще го сложа точно в сгъвката на окото. Така, изтупвам съвсем леко и нанасям. От същия по-тъмен цвят ще нанеса и отдолу на окото. Между другото, може да не сменяте четката. Тази четка според мен е подходяща и за долният клепач, но аз ще я сменя, за да може да използвам колкото се може повече четки днес. Ето тук нанасям от същия цвят. Това всъщност е и крайният резултат. Сложих си малко хайлайтер във вътрешния тъгъл на окото, както и спирала. Използвах спиралата на Vivian Sport от серията Eventualist, която аз много харесвам.
Нека сега да видим какви са крайните заключения. Завършеният грим на лицето ми е добър. Продуктите се нанесоха добре, прилях ги добре, опитах се да ги прелея добре. Зелените четки, четките, които са от зеления комплект, много повече ми харесаха, отколкото тези, които са от розовия комплект с луксозната чантичка. Наистина някакси просто ги усещам доста по-меки. Хареса ми и четката за пудра, хареса ми и четката за преливане, която вече не знам къде е просто... Ето е четката за преливане. Харесаха ми тези четки от зеления комплект, но това пък, което не ми харесва, въпреки че не искам да се превръщам в хейтър, това, което не ми харесва е, че изработката е... Сами виждате. Изработката е под просто всякаква критика. На никой не му е приятно да даде 30 лева и да получи ето това, така че... Не знам, вие си преценете, четките като цяло са добри. Четките от зеления комплект. Четките от розовия комплект изглеждат така доста по-качествено изработени, няма такива проблеми при тях, но не ми харесва, честно казано. Някакси не преливат добре продуктите. Имам чувство, че буквално грабят от продукта. Просто погледнете колко е цапа на тази четка. Четката, която използвах за коректора, пое целият коректор и някакси не успя да го прелее. Лицето ми стана на едни такива ивици, които аз изобщо не харесвам. Не знам, ако все пак решите да си поръчате четки от 3BG, въпреки че тези се разглобяват, може по някакъв начин да си ги залепите. Самите четки наистина са хубави. Харесаха ми. За 30 лева мисля, че си заслужават 9-10 четки, не помня колко беше. Пък ако искате да си купите наистина четки, които сте сигурни, че ще ви харесат, които са изработени доста качествено, да, наистина са на една малко по-висока цена, но това са четките от сайта Lollipop. Ще оставя линк и към този сайт. Може да ги разгледате, четките на Lollipop, просто страшно много ги харесвам. Използвам си ги постоянно, нямам абсолютно никакъв проблем с тях. Не се разлепят, преливат добре продуктите, наистина съм много доволна от четките на Lollipop. Това беше и всичко за днешното видео. Надявам се да не е станало прекалено дълго. Знам, че понякога съм мара подробната, но искам да ви кажа всичко, което си мисля, че е важно да знаете. Харесайте това видео, ако ви е харесало, оставете коментар, напишете ми, препоръчайте ми вие някакви четки, от които сте доволни, абонирайте се за канала ми, последвайте ме в Instagram и ще се видим съвсем скоро. Чао!